Сипахте държавата. Една магистрала я правите от 50 години. Вие се излагате. Не мога да повярвам поне малко от така суета да помислите как другите страни ви наблюдават и ви гледат сеира. Да изкачите държавата на малко по-висока стълбица. Нещо да направите. Всичко става скъпо. Къде са заплатите? Къде е живота на хората? Къде е суверенитета на държавата? Къде е държавата изобщо? Другото, което е, уважаеми управляващи, смятам, че наистина дължите отговор на народа, който е останал в България. Как да продължи да оцелява? И на народа, който замина за чужбина заради вас. Трябва ли да се върне? Дали това е добро решение? Има ли изобщо бъдеще България? По този начин ли се отблагодаряваме на нея, които едно време са се борили за нашата свобода? Общо взето, аз съм малко такъв човек, не мога да вярвам, докато не съм го видял, но цели учебници имаме изписани по история. Такава история, красива, хубава имаме, на която сме склонни да вярваме, и по този начин ли им благодарим на хората, които са искали да направят България независима, които са искали да я издигнат на върха. Не един, не два, всеки ден ще се правят протести. Даже смея да твърдя, че това може да се превърне в по-посещаемо мероприятие, отколкото концертите, които се организират. Цялата тая реакция на народа е напълно заслужена. И последно обращение към народа, българския. Не знам до каква степен се изказах добре, само на 21 съм, още ми липсват някои умения, гледна точка на политика и на това, но да изказвам мнението си го мога и имам право. Българския народ, продължавайте по този начин, бъдете единни, дръжте се здраво заедно, давайте гласност на всичко това, което се случва. Било то в социалното пространство, по улиците, и нека да не забравяме, че съединението прави силата. Благодаря ти, че го изгледам, предизвиквам те и ти да седнеш да запишеш едно такова, да го качиш, или ако не, харесай, сподели и знай, че не си сам.